стартирам. В днешното упражнение ще направим някои довършителни дейности. Какви са те? Ще го правим в движение. Ще трябва да пробия дръжката ето тук. Ще трябва да направя още един нов детайл, който да е ръчната спирачка. Другото нещо, което ще направя, тъй като колелото в момента е малко във въздуха, ще си отворя ето този пластмасовия детайл и ще му направя отстрани един елемент, който ще играе ролята на основа, в която ето тази част на колелото ще опира. Като отдалечаването, допълнителното отдалечаване може да се направи чрез поставяне на допълнителни елементи, но поне от визуална гледна точка, за да не изглежда колелото в един момент във въздуха, ще направя някои промени. В какво ще се изразяват те? Първо ще проверя ето този радиус колко е. Той е 14,4, следователно мога да направя 28 диаметър на елемента и съответно ще измеря разстоянието от тази повърхност, която е 14 мм. Ще си отворя пластмасовия детайл. Така, и ще построя тези неща. Като идеята ми е да направя ето тук една нова скица. Съответно ще направя конвертиране на този ръб и ще си направя една окръжност с по-голям диаметър. Колко по-голям, в случая това не е толкова важно. Ще трябва обаче да достигна до някакъв размер, който е 28 мм. Така че тук спокойно мога да направя, че този размер ми е около 30 мм. Съответно ще направя още една скица. Сега не съм сигурен дали ще работи това, което замислям. Мисля, че няма да работи вътрешната част. Ще трябва първо да направя плътно тяло и след това да изрежа отвора. Бих могъл да използвам и екструд, тъй като не съм затруднен, т.е. нямам ограничения, само че при екструда ще се получи един дефект отново, който виждам. Ще трябва тази вътрешната част в последствие да я пробия, така че ще използвам екструд бос на 14 мм и ще направя едно свиване на детайла в рамките на около 1-2 градуса. След това ще направя само една проверка колко ето този радиус. Той трябва да бъде по-малък от 28, в момента е по-голям. Така че при положение, че имаме 30 и сега е 29 нещо, тези 2 градуса, които зададох, фактически са малко, мога да задам 5 и да получа необходимия размер. След това ще застана в ето тази равнина, ще създам нова скица, ще конвертирам вътрешния ръб, ето този, и ще направя едно отрязване до следващата точка, като по този начин си гарантирам, че тук мога да поставя една ос. Фактически мога да вкарам един болт, който да премине през колелото и след това да бъде завит. Така че това е напълно достатъчно. Като добавка, ето тук вече се виждат, нещата са окей. Виждам някои малки дефекти, свързани с спиците, които може би е добре да поправя и на този етап, тъй като всяка една грешка, която се появява, е добре да бъде поправена. Така че тук имам някакъв Boss Extrude, който е с стойност 18, аз ще го направя с стойност 16, като по този начин ще си гарантирам спицата ми да бъде ето по този начин. Другото нещо, което искам да направя, е да направя едно легло за лагер. Сега тук има една малка
едно малко притеснение, че не съм съобразил вътрешния отвор с отвора на лагера, който мога да поставя в тази главина. Така че аз ще направя едно изрязване от тази страна и от другата страна и ще поставя два лагера, като идеята на тези два лагера е да кажем, че те ще участват в сглобената единица и ще държат колелото върху оста. Тоест, само ще преценя дали мога да сложа и два лагера, че и това може да се окаже в един момент проблем. 16 мм. При толкова голям вътрешен размер, сигурно няма да мога да сложа два. Така че ще сложа само един лагер. Ще изрежа, като ще използвам една скица от тази страна. По принцип всички лагери, които съществуват, са с номера и тези номера позволяват да определите директно външния размер и съответно някои други параметри. Когато човек се занимава по-сериозно с машиностроение, то тогава лагерите вървят през 5 мм. В случая мога да задам 20, ще пробвам и с 25. Малко голям се получава. Ще направя едно отнемане в рамките на около 10 мм. На по-късен етап ще го прецизирам това отнемане, тъй като може да се окаже, че лагера, който искам да поставя, може да бъде по-голям и така нататък. Това няма никакво значение в момента. Следващата стъпка е, понеже при сглобяването избрах колелетата ми да бъдат сглобени по един и същи начин, отвън и отвътре. Т.е. тук виждате, че колелото ми е сглобено и от външната страна имам по-малък, т.е. нямам лагера. Ще трябва този детайл да го избера. Ето го тук колело малко. И да премахна някои от мейтовете му. Примерно ето този размер ще го премахна. Съответно ще завъртя колелото. Като по този начин ще обърна лагера да отиде от външната страна. И другото сглобяване е да сглобя ето тази повърхност по ето тази повърхност. Като по този начин отново запазвам разстоянието, което имах преди това. А сега ще се възползвам от възможността да сглобя. Тук имах сглобяване, което е на това първото колело, което също имам сглобяване чрез едно разстояние. Ще го премахна и него. Ще отдалеча колелото и ще направя отново сглобяване по ето тези две повърхности, показвайки едната и другата повърхност и съответно ще трябва да отида обаче да избера mate. Така, сглобих двете колелета. Следващото нещо, което ще направя, е да поставя лагер на двете места. Като лагера мога да го вземат от Design Library, от Toolbox. Съответно, стандарт, по който мога да работя или DIN, немския стандарт, или ISO. Като DIN е част от ISO, т.е. немския стандарт е част от ISO, но описанието на елементите е малко по-различно. Аз ще използвам случая ISO. В ISO, когато влезете, имате bearing. Сега ще ги открия. Ето ги bearings. Те биват два вида, съответно ball bearing и roulet bearing. Като ball bearing, това са съчмени лагери, а roulet bearing са лагери с ролки. В случая ще използвам ball bearing. Типовете биват няколко, т.е. имаме няколко вида лагери. По принцип аз ще използвам радиални лагери, но могат да се използват и по-сложни лагери, които са с капачки и така нататък. Тук виждате, че е настрани, т.е. този лагер няма да ни свърши работа. Ще използвам ето този. Като дръпвайки го и насочвайки се в ето тази зона, посочвайки този диаметър, съответно ще се стартира подходящия лагер за този диаметър. И той ще се опита да се сглоби, като съответно той казва, че размерът му е 327. Предполагам диаметъра му, ето виждате, дебелината е 11 мм,
22 мм е диаметъра външния. Имаме 8 топки, т.е. 8 съчми, които се използват. И съответно този лагер може да бъде използван, за да бъде сглобен. Аз сега ще го приема, иначе трябва от каталог предварително да си изберете лагера. Предлагам и нови лагери да използвам. Сега, тук лагерите виждате, че не са много добре визуализирани при използването им. Ще използвам първо да сглобя лагера. Съответно, ще погледна какъв е външния диаметър и ще се върна да оправя колелото. Би трябвало да е 22 мм, да. Този отвор е 7 мм. Имам някои неща, които ще трябва да ги поправя. Първо започвам с колелото. Диаметъра е потъването. Така че първо ще оправя диаметъра. Ще го направя 22 мм. И след това ще оправя потъването, което при мен беше 10, а за да работи лагера трябва да стане 11. От външната страна ще трябва да се направят някои допълнителни доработки, да ги нарека така. Само за секунда няма да приключвам. Искам ето този отвор да го редактирам, да не е 12, а да е 7. Хайде, ще го направя 7 мм, въпреки че този лагер няма да му намеря болт, но кажем 8 мм ще го направя този отвор. Като по същия начин ще се върна и в пластмасовия детайл и там също ще го направя 8 мм. Лагера ми обаче е с вътрешен диаметър 7 мм, което означава, че 8 мм ще му е малко много, така че тук вече е много важно да изберем точния лагер и така нататък. Сега този лагер, който имам, ще го взема ето от тук, ще го посоча, ще избера Ctrl-C и ще го сложа и от другата страна. Съответно ще го сглобя. Цилиндър по цилиндър. Окей. И сега ще сглобя тази страна с ето тази. При работа с лагери си има изисквания за отворите. Съответно, може би тук трябваше да предвидя една зегерка, която да се сложи, която да държи външната гривна и така нататък. За сега обаче няма да го правя, тъй като това е напълно достатъчно за целта, която имаме. Бих могъл да сложа на по-късен етап, да кажем, една шайба спрямо вътрешния диаметър. Ще трябва да поправя ето този радиус от 12 да стане, а той е 8,2, ще го направя точно 8. Така. Ще си избира болтове, които да поставя тук, със съответно дължината ще се опитам да я измеря. Да погледна колко ми е дължината, поне 50 мм. Така че от тулбокса си отивам и вече не биаринг, а ще използвам болтове. Като различните типове болтове, този няма да ми свърши. Не искам да бъде с шестостен, искам да бъде с кръгла глава, обаче ще потърся може би ето този, който използвах, или ето този. В случая, може би, този е по-добрият избор, тъй като болта ще влезе до някъде. Не знам какви са ми възможности за редактиране, но ще го взема него. И съответно ще избера размера. Това е размера на цилиндричната част. Ако го загубих. Кажем, ще използвам по-голям болт, 16. Съответно е добре ето това разстояние да бъде около 50 мм, което е толкова. И тук имам някакъв по-малък размер. Сега, може би в някакъв момент ще трябва да прецизирам. Така, ще ми трябва 2 болта.
които ще сглобя. Първо ще сглобя този по ето този цилиндър. Така. Малко голям се оказа. Ще трябва да редактирам болта. И сега може би е добрия момент да покажа как се редактират детайли, които са вмъкнати от кутията с инструменти, тулбокса. Става последния начин. Ето тези болтове, с десен бутон, когато отидете върху тях, има Edit Toolbox Component. Съответно, размерът, да, ето тук имаме 12 по 1,5. Това е резбата, която се получава. Явно ще трябва да пробвам с по-малък размер, примерно с 12. Резбата е M10. Още ще сляза надолу, тогава 10. Така, резбата е M8 по 1,25. Така. Почти окей. Ако се наложи на по-късен етап, пак ще се върна да редактирам. Ще трябва да сглобя това по ето тази повърхност. Като по този начин се надявам от другата страна да имам детайла ми да е излязъл. Сигурно имам разминаване. Сега ще го проверя колко е. Само че не по тази. Няма да използвам Edge-а и ето този. Сокета ще използвам ето този и виждам, че имам ини 4 мм, с които моят детайл, т.е. тази част се е излязла напред. Мога да се опитам да редактирам отново този размер, ако го има като дължина, съответно по-малка, или Toolbox Component. Ето тук ще погледна, имам 40, ще пробвам с 40 да видя какво ще се получи, да. Сега тук нещата могат да доведат до това да се наложи да пробием допълнителен отвор, може да се наложи да редактираме ето тези повърхности, тъй като в един момент се оказа, че те прозират и ще е хубаво и ще го направя в следващите стъпки. Сега въпросът е дали другия болт, понеже ги правих заедно, да. Сега ще го проверя какви са му размерите. Това е диаметър, не. Този е големият, 16. Ще го изтрия. Ще се върна ето тук. Ще го издърпам отново. Пак. Понякога се случва. Трябва да пуснете, за да се появи на екрана. Когато избързате, значи това е диаметър 10, не. Даже и 10 не ни помага. В такъв аспект ще се върна и ще си редактирам компонента. Значи този диаметър 10 фактически е диаметъра. И ще си използвам този с 50, като понеже сглобих правилно. Така. Тук нещата даже се оправиха, станаха идеални. Ще го изхвърля колелото още с 4 мм, като ще използваме този детайл да го поправя. И фактически тук ще добавя едни нови, едни допълнителни 4 мм. Като по този начин ще изравня повърхностите, ще мога да сложа шайба върху вътрешния детайл. Това, че е изхвърлено колелото толкова, не е проблем. И понеже детайлите от едната и от другата страна са ми симетрични, нещата са окей. Сега, правилно беше да имам зегерка, но аз нямам. Сега ще сложа шайба само ето тук и един болт ще нанижа на тази цилиндрична част, която е с M6. Но нека да си сглобя този детайл още един път от другата страна. Ще използвам Mate, тъй като ще ми се наложи да обърна. След това ще ни е необходимо да сглобя болта
тази му повърхност към ето тази. Окей. Сега ще издикам, ще поставя и шайби, и съответно ще поставя гайка. И което ще бъде напълно достатъчно за нещата, които са необходими в долния край на, т.е. в задните колилета. Бих могъл да бъда още по-прецизен, но това е напълно достатъчно. Ще се избира някакъв тип с шайба. Сега, понеже не виждам какво се получава, ще избирам от таблицата, няма да е 5.5, ще трябва да бъде с по-голям размер, 9.3. Казвам окей. И ще сложа още на шайба от тази страна. Така, сега ще сглобя. Съответно ще сглобя по вътрешната страна на лагера. Сега този лагер беше добре да е капсулиран, но за целта на задачата, която ние трябва да решим, това не е необходимо. Така, ето го и другия детайл. Ще го сглобя първо по полста. И след това ще го сглобя по повърхност. Така, да сложим и по един болт. Така, това е от външната страна, тук може би една пластмасова капачка е хубаво да се разработи, но няма да го правя в момента. Отивам в гайките, ще си избера ето тази, като ще поставя върху този елемент. Надявам се той да ми посочи, че е М6. Да, не го намери, аз ще го посоча. Така, избирам М6, след това копирам още една гайка, която ще използвам от другата страна. И приключвам с добавянето на елементи. Сглобявам този и този елемент по цилиндричност и съответно към отивам към гайката, към шайбата, извинявам се. Така, и по същия начин ще сглобя ето тази гайка с ето този елемент, като ще използвам цилиндричност. Сега ще трябва да потърся гайката си, тя някъде се замота вътре в детайла. Така че ще трябва да променя изгледа си. Така. Ето ми е гайката. Ще изкарам навън. И ще направя това сглобяване, което да довърши работата ми. Пак казвам, за да сглобя както е необходимо. Сега понякога съм забелял, когато преминавате в различните изгледи, примерно когато преминете в този тип изглед, вече може да селектирате и повърхности, които са в задната част и така нататък. Поради тази причина ще се върна в този режим на визуализация на 3D модела, който наричаме Solid with Edges, за да мога да съм сигурен. Така, вече нещата са сглобени, колелото се върти, имаме лагер. Тук може би трябва да се сложи някаква пружина или да се каже, че пластмасата ще изпълнява ролята на лагер на страни, който работи, или ще сложим някакъв радиално аксиален лагер и така нататък. Също се отнася и за тази част. Какво ни остана да направим? Останаха ни няколко неща. Мислях да правя дръжката и другите елементи, но си мисля, че един добър ход би било да направя жилото. Сега жилото ми трябва да дойде някъде ето до тук, да премине покрай тази града, да отиде нагоре и да стигне ето тук отпред, като това му предвижване не трябва да бъде прекалено голямо. Ако искаме да го видим това, тези размери, мога да отида ето тук и си спомням, че този скетчпед, когато го покажа, ще видите къде е съответно жилото, как минава. Минава от, както се вижда, от вътрешната страна.
И фактически аз какво ще направя? Ще се възползвам от тази скица. Ще започна ето от тук отгоре. Виждам на какво разстояние се намирам. Съответно, ще го направя с плайн, с 3D сплайн, като преди това ще си подготвя някои неща, които да ме улеснят. Т.е. ще направя първо 3D скица, ще направя първо жилото и след това ще направя, ще го поставя в асемблито, а на самото жило, след като го направя, ще му направя и броня като асембли и цялото това нещо ще го поставя в това асембли, което имаме. Така че сега в момента ще скрия тази картинка, ще запиша и ще си отворя, т.е. ще си отворя ето този детайл, тъй като си спомням, че там скицата ми остана. Ще се върна в асемблито и ще го затворя, защото това, което ще направя от тук насетне, има опасност да ме подведе, но тъй като искам да ползвам това нещо, ще го използвам. Затворил съм всички елементи, т.е. отворям не само фрейма, тъй като ще му дам ново име и примерно ще го запиша като жило и ще напиша метал. Фактически това ще бъде металната част на жилото, а след това ще направя жило броня и ще направя асемблито. Като ще използвам за целта един и същи 3D скетч. Така че тук мога спокойно да си изтрия всички тези structural members. Казвам, че искам да изтрия абсолютно всичко. Плюс, може би тази скица ще си оставя, за да я използвам и да обикалям около нея. И какво ще направя? Ще използвам тази скица, като за нея ще направя няколко захващания, тъй като виждате, че жилото тръгва отгоре, слиза надолу, минава от вътрешната страна на количката, след това излиза през този отвор и отива ето до тук. Фактически имам видимост и към къде се намира жилото, до къде стига и откъде тръгва, като ще имам в предвид, че ако бронята на жилото стига до ето тук, ще ми трябва още няколко, да кажем около 20 на 15 на 20 мм допълнително, преди да стигна до самата спирачка. Нещата как ще ги направя? Ами ще използвам ето тази скица, която имам, Sketchpad, чрез която ще си направя няколко, сега ще скрия, само че не, Sketchpad ми е тази, която работя, а скетчено какво имах? Скетчено имах, може би. Така. Окей. Sketchpad съдържа картинката. Ще изтрия скетчено. Така. И на по-късен етап ще скрия отново Sketchpad. Така че ще направя следното нещо. Ето тази точка ще изградя настрани. Или може би е добре направо да тръгна да правя 3D модел, като се закачвам за тази скица. Това ще стане последния начин. Отивам в скетч и вместо да стартирам скетч, ето тук от този прозорец стартирам 3D скетч. Като ще използвам съществуващите елементи, които имам тук. Примерно ще направя една линия, която ще отиде в ето тази посока и тя ще бъде на някакво разстояние от формата ми. Ако е необходимо на по-късен етап, мога да променя тези размери. Примерно ще кажа, че е на 40 мм настрани. Това е от тази страна. И от тук вече ще издигна една помощна линия, за да стигна до ето това ниво, което е някъде на около, да кажем, 200 мм нагоре. Така че ще си направя още една помощна линия, която ще кажа, че е по оста Y. Т.е. винаги, когато работя, работя по осите в 3D пространството. Тъй като ако се опитам да чертая където на мен ми дойде, в един момент ще
няма да мога да контролирам. И тъй като височината, която искам да задам, примерно е горе-долу тази, да кажем, тя е, нека бъде 150, това ще бъде едната точка, през която ще мине жилото. Съответно, в ето тази точка ще тръгна нагоре и ще направя още една линия, също по Y, в която ще свържа, ето до тук ще дойда, и тези две линии, тук ще задам, че съм по ос Z. Имайте в предвид, че понякога осите започват да се местят, така че това ще ми определи мястото за едната част на сплайна. Фактически аз ще направя един 3D сплайн, като ще използвам тези точки, ето на 155 мм нагоре. Съответно, от тук ще задам 70 мм. Тук ще трябва да направя тази точка. Тя фактически може да бъде направена като продължение на ето тази ос. Тук ще ми бъде малко по-лесно. Примерно ще направя помощната линия в пространството. Ще кажа обаче, че искам да съвпада с ето тази осева линия. Тя отиде някъде надолу. Загубих я, както се казва. Сега ще я направя наново, тъй като избрах така. Хайде, нека да кажа, че искам да бъдат колиниални. Да. Само, че не искам... Не, направих грешка. Искам тази и тази да са колиниални. Ето така. Като тази на око ще я доведа до ето тук. Ако на по-късен етап ми е необходимо, ще я редактирам. Съответно, ще направя на 280 мм. Така, имам тази точка, която е в дръжката. Тази също е в дръжката. Имам това изместване навън. Сега ще трябва да се върна ето тук, да дойда, за да може жилото, тръгвайки по този път, да излезе малко навън и тук да премине през ето тук средата някъде. Така че ще направя една линия ето тук. Съответно, вече ще трябва първо да кажа, че това е по Y, да, по Y е, да окажа някакво разстояние ето от тук до тук, примерно 80 мм. И височина, кажем 70 мм. Направихме тази точка, която ще е ето тук в средата, ще преминем през нея и вече трябва да отидем настрани. Ще ни трябва едно слизане, като сега ще направя една линия, която ще отиде настрани, извън тази, т.е. ще използвам тази точка, но излизането ще бъде в рамките на около 30 мм. И съответно, ето тук в този край ще сложа още една линия, която ще излезе в случая около, спомням се, че тръбата беше около 30 мм, така че тя трябва да излезе на около 40, може би и по-горната също ще трябва да я редактирам, но първо ще видя как се получават нещата. Съответно, ще избера това да бъде по Хикс. Задължително ще задам оста Хикс, ако ще трябва да свикнете и с това преминаване наляво и надясно. Съответно, ще задам разстоянието от някъде, от характерна точка, може би от тук до тук. Нека бъде 190 мм. И съответно, ето това нещо също ще трябва да му кажа да бъде по Хикс, тъй като само, че е в обратна посока. Тук при 3D-то това с минуса малко не работеше, така че ще трябва да го изтрием и да... Само, че трябва да показвам осевата линия. В новите версии е поправено така. Нека това да бъде малко повече от 40, да кажем 45. И съответно това да бъде 40.
Когато вече имаме тези характерни точки, ще затворя тази скица. И съответно ще се пробвам. Не ще се пробвам, направо ще скрия тази предходната. За да не виждам нещата. Имам ги ето тези точки. И сега отново ще се върна в 3D скетча. Ще си избера Spline. И ще започна ето от тук. Ще премина през тази точка, ще премина през тази. Ще премина през тази и съответно ще отида в тази, но се оказва, че ако го направя това нещо, ще имам проблем. Защо? Защото виждате даже сплайна ми къде отиде, така че ще го изтрия и ще добавя една точка, но преди да добавя, ще трябва да си визуализирам картинката. Явно това преминаване ще ме затрудни. Ще трябва да направя ето тук на разстояние поне половината някакъв още една точка, за да мога да изправя линията. Така че избирам си отново така, проверявам дали е по Хикс. Така, следващата точка е да окажа, че това е в средата. И съответно ще задам 42,5. Сега ще използвам един трик, за да ми бъде тази точно в средата. Ще сложа равно, ще посоча тази линия и ще използвам деление на 2, като по този начин автоматично стартирам модула Equation. Т.е. ако тук промени размера на 200, тук ще стане 100. И остана да уразмеря ето тази линия, ще уразмеря на 42,5. Така, задължително да имаме много точки, които да ограничат нашия сплайн, тъй като контрола на сплайн е, пак повтарям, доста сложен и труден. Отиваме ето тук. Сега имах ето тази точка, след това имам ето тази точка, след това имам ето тази точка и с тези три точки една след друга, с много близки характеристики, ще се опитам да изправя жилото. Така. Имам ли нужда да оправям нещо? Ами, може би. Ето тук горе трябваше да вкарам някаква точка, през която да мине, но за сега няма да го правя. Приемам, че това е напълно достатъчно. Виждате, кривината е нормална. Ще приемам, че това е съвсем нормално нещо за направата на жилото. След като съм готов, ще си скрия този изглед. И какво ще направя? Ще направя в ето тази точка, ще сложа една равнина или мога да сложа или ето тук също равнина, като ще хвана кривата и точката и ще кажа вмъкни ми повърхност, като съответно сплайна и перпендикулярния така. С дъги и с окръжности работи, но тук нещо не се получи както трябва. Явно ще трябва, може би тук в скицата да се върна. Ще трябва да се направя една допълнителна помощна линия, която да използвам за перпендикуляр. Съответно, изчертавам пространството и казвам, че искам да бъде тангенциална към ето тази. И горе-долу може да се приеме, че е окей. Така, ще приключа с скицата. Ще хвана тази линия, тази точка и ще създам една равнина. Това е с цел да направя самото жило в тази точка. Окей, имаме тази равнина.
и ще направя да не се вижда, когато ни е необходима. Стартирам скица в нея, отивам до нея, тъй като сега, само да не загубя къде ми е. Да, ето е тук точката, избирам си една окръжност да направя. Това ще бъде жилото ми, диаметъра ще бъде 3 мм. И следващата стъпка е, сега, много е важно всички помощни линии да бъдат направени помощни. Само сплайнане да бъде непрекъснат, като иначе има опасност да създадем грешен елемент. Така, да направим Sweet Boss. Имаме скетча, който ще играе ролята на профил, и така, скетч, извинявам се, избрах друга алтернатива, и съответно пътя. Сега тук има някакъв малък дефект, ще трябва да се опитам да го оправя. А не, стана всичко. Съответно ще използвам, ще изчистя този Plain Carbon Steel, цвета му, който му зададох, ще го променя, ще го избера отново, даже Marble Custom Iron, ще го избера. Не, по-добре, извинявам се, ще избера Plain Carbon Steel и така, това е, понеже е жило, метал, на мен ще ми е необходимо обаче това жило да направя асембли и след това да направя второ асембли, което да бъде спрямо центъра, но бих могъл да ги направя тези неща и в асемблито. Сега, какво ми е необходимо, записвам го и ще запиша още един път този детайл, Save As, и вече няма да е металната част, ами ще е така нареченото броня. Бронята, това е пластмасовата част. Сега няколко неща трябва да променим. Какво трябва да направим? Ами ще трябва да се върнем. Сега Swift-а няма да може да го ползваме директно. Ще трябва първо да редактираме кривата като на определено място. Примерно аз ще прекъсна, ето в тази точка ще прекъсна сплайна, ще използвам Trim Entities и ще прекъсна сплайна така. Ще изтрия тази допълнителна линия, отново ще си я изчертая, тъй като ще се опитам да създам отново равнината и ще се опитам тези двете да им кажа, че са тангенциални, и в тази точка, тази крива, тази помощна линия в точката, ще създам отново равнина, само че трябва да изляза от скетча, а трябваше да прекъсна и тук горе на известно разстояние. Сега този плен ще го редактирам, хайде да го подместя директно, защото и двете неща вече не са актуални. Ще използвам ето тази допълнителна линия и ще използвам ето това. По този начин и този скетч, който имам, само ще трябва да го преместя, ще сработи. Връщам се ето тук и избирам редактиране. Ще трябва да направя едно прекъсване, като прекъсването най-добре да се направи контролирано. Сега тук може да се наложи да се направи 3D схема. Така, което направих. Сега това ще бъде по ос хикс, това ще бъде по ос игрек, а това ще бъде по ос зет.
Като по този начин при всички положения ще мога да хвана ето тази точка и съответно да направя някаква линия, която да играе ролята на контролираща мястото. Но тези елементи са задължителни, за да можем чрез тях да оразмерим, тъй като само с едно оразмеряване няма да може да прекъснем точно в тази точка. Така че аз ще премина към оразмеряване. Ще трябва да оразмеря от тук до тук колко са, да кажем 20 мм. Ще оразмеря и ето този размер 33. И ще трябва да се опитам поне още един да оразмеря. Нека това да бъде 12. Фактически само един няма да оразмерим. Нека това да бъде на 6. Като по този начин оразмерихме мястото на тази точка, за да можем да направим това отрязване до тук. Така. Сега кривата ми остана същата, но не е правилно оразмерена. Това не е проблем. Ще напусна скицата. Ще се върна ето в тази скица. Ще я редактирам. И мястото, където е точката, само че ще трябва да премахна ето това хващане, което имаме. Ще кажа, че центъра на окръжността съвпада с ето тази точка, която се явява нулева в момента. Фактически това ще ми бъде вътрешната част. Ще го направя 3,2 и ще направя офсет, който ще бъде в рамките на около 1,2 мм. Въпреки, че това е също много, може би хайде нека да бъде 0,6 да изглежда добре. Окей. Така. Имаме го този елемент и отиваме в Futures, SweetBoss. Така. И след това посочваме пътя. Така. Сега ще... Не сме посочили пътя. Казваме, че е окей. Да, сработи. Ще му задам, че по принцип той има и пластмасов елемент, но сега скетчът е скрит. Сега този Weld Method мога да го изтрия, не е необходим. Така. Ще задам материал. Нека черен цвят да използвам Marvel Cast Iron. И важното е еднаквостта на кривите. Не съм променял абсолютно нищо. Ще направя асембли. Като асемблито ще го сглобя последния начин. Стартирам от тук асембли. И директно посочвам окей. Като по този начин детайла ми ще се вмъкне в това асембли, което имам. На мястото, където по принцип ще се намира спрямо равнината Front, Top, Right. И сега ще вмъкна в това Assembly и другият елемент, който беше за жило, металната част. Ще кажа Open и отново ще натисна директно OK, като по този начин, въпреки имам малки дефекти, ето тук се появиха, значи трябва да се внимава с тези неща. Но горе-долу това е идеята да се направи жилото. В случая тук горе нещата ми са окей, но тук долу ми гръмнаха. Явно трябва предварително да си планирам този резултат, че може да се случи. Може би трябва тук да направя някои промени, защото до ето тук всичко е окей, но тук имам прекъсване. Тоест, може би прекъсването не трябваше да го правя в тази точка, някъде малко по-насам и също да... Може би трябваше да я проконтролирам.
Сега няма да се връщам назад. Приемаме, че жилото ми е ОК. Записам го като assembly. Ще напиша, че е жило. И сега ще си отворя голямото assembly, ще го вмъкна там. Като тази част ще си я преправя при всички положения, за да не ми се получи този дефект. Но сега искам само да го сложа към асемблито. Като за целта ще си отворя, ще използвам буквата R и ще отворя ето този, това асембли. Като тук може да имам и други дефекти, не само свързани с това, че бронята и жилото се разминаха в долния край, а може би някъде да опре в метал и ще се наложи да редактирам някои неща. Примерно може да мини през седалката, може да се окаже, че ще има нужда допълнително редактиране на тези елементи. Така че приемайте, че първата направа на жилото ще го поставя директно, като тук идеята е само да видя какво се случва, дали някои неща са ОК. Ами, оказва се, че имам проблеми. Единият проблем е свързан, че жилото ми е доста навън. Ще трябва да го преместя навътре, сколко навътре. Избирам си да измеря. Около 20 мм трябва да влезе навътре. Съответно, тук ще трябва да сляза още малко, да сложа още една точка, в която да осигуря жилото да не се допира. Така че имам, но виждате, жилото се получи. Съответно, тук може би трябва да сложа още една точка, за да го прехвана навътре. И след като съм готов с това жило, ще направя вече mirror на самото assembly, като за целта ще използвам ето този middle plane и ще създам един нов детайл за другата страна. Ами, това беше за днеска.